Ako sam mogam što izgore, ako sam leć da se rastupja. Ако съм могъл, ще изгоря. Историята е много хубава, защото този проект имаше възможност да озрее. Работата с Любо Киров е изключително лека, лесна и усмихваща, защото той е брутален професионалист и, както го нарекох малко по-рано, той е пастор на модерната, хубава българска музика. Ще се разтопя, как да диша. Според мен е много важно артистите да експериментират. Да си артист означава да не приемаш границите за нещо, което възприемаш, нещо, което следваш и нещо, което признаваш. Това е в гърлото, тъпата бучка. Това не е мислено, това е импулс. Това е свръхоскорения пулс. Това е забивката, като направихме. Идеята е да строим мостове между жанровете, между стиловете и между хората. Дразниш се, като не става на твоята. Глупав съм само, когато обичам. Това да знае добре, какво е болка. С Венци си говорим от доста време за възможни колаборации с хора, които ни инспирират дори от преди да се познаваме. Няма такова нещо като различни стилове, няма такова нещо като различни артисти. В българската музикална индустрия съществуват гласове, но бъдат емблематичните гласове, тези, които остават. Ще винаги там, на улица без оправдание. Музиката е универсален език. С нея се достига до ума и сърцата на хората. Тя трябва да върви ръка за ръка с всичко. Артистите са длъжни да се подкрепят, да се колаборират помежду си. За мен тогава се ражда една силна емоция. Хора и ефтини стоки, гордея се с теб, млада жена непозната. Наслади се на всеки момент, на всяка любов, живота е кратък. Когато хората слушат любимата си музика, те го усещат. Това ги кара да мечтаят, а както всички знаем, този, който мечтае, движи целия свят. Ако съм лед, ще се разтопя.